Това е първият ни лайв епизод, не знам как да го кажа, в TikTok. Не съм запознат с TikTok. Един колега от мен го прави TikTok акаунта. Много сме благодарни. Днес започвам първия лайв, за да приказваме за споделеното родителство, за Семейния кодекс, за проблемите в българския законодател и така други типични подобни проблеми. Значи нашите проблеми като цяло са свързани не с факта, че липсва споделено родителство в Семейния кодекс. Нашите проблеми са свързани, съм си извадил така една кратка извадка, с член 59 от Семейния кодекс. Алинея първа се гласи: при развод съпрузите по общо съгласие решават въпросите относно отглеждането и възпитанието на ненавършилите пълнолетие деца в брака в техен интерес. И така нататък съда утвърждава споразумението. Така, обаче има и една алинея втора, която реално е проблемната. Алинея първа дава шанс на двамата родители в интерес на детето да се разберат за споделено родителство в някакъв режим, примерно 50 на 50, може да и 30 на 70, 40 на 60 процента от времето, кога, къде и при кой родител ще бъде, как ще го виждат. Като термина споделено родителство, родители го смятат, как да кажа, те си мислят, че споделеното родителство и всичко да е поравно, да виждат детето през половината име от месеца, от годината и така нататък. В принцип, споделеното родителство е доста повече от време прекарано с детето или децата, в моят случай, защото са две. Споделеното родителство, идеята му е двамата родители да участват активно в възпитанието и развитието на децата си. И какво включва това? Това не включва само пари. Парите са една много малка част, те са нужни, защото без пари никой не може в крайна сметка. Всяко едно тема разходи трябва да живее. Обаче като цяло споделеното родителство не е само и двамата да плащат, да харчат ни пари по детето. Споделеното родителство е една отговорност, споделена за детето. Какво означава това? Означава, примерно, детето ще трябва да започне детска градина. В коя детска градина трябва да отиде? Това го решава двамата родители. Трябва да се избере личен лекар. Кой да бъде личният лекар? Как ще го лекуват? Как ще се разбира? На какви кръжоци да го запишат? На какви допълнителни обучения? И всякакви такива неща, свързани с развитието на детето. Детето не е играчка, която трябва да бъде при един родител, някой само ще иска да му се радва. То е една отговорност в крайна сметка и ние трябва да си я поемем. И ние искаме да си я поемем, обаче какъв е проблема? Проблема е в алинея 2 от член 59 от Семейния кодекс, който гласи следното. Ако не се постигне споразумение по алинея 1, съдът служебно постановява при кого от родителите да живеят децата. Значи, според закона, съда трябва да даде и детето само на единия родител, който той реши. Защото така е записано в Семейния кодекс. Съда не може да се измисля в крайна сметка. И на кого от тях се предоставят упражняването на родителските права. Значи този текст е малко грешен, понеже родителски права имат и двамата родители. Това го има в член 5 към протокол 7 Конвенцията за защита правата на човека и основните свободи, Европейската конвенция. Той е ратифициран в член 122 алинея 2, където се пише, че родителите имат равни права и задължения, независимо дали са в брак. А в член 5 от този протокол 7 от Европейската конвенция гласи следното: съпрузите имат равни граждански права и отговорности в отношенията помежду си и със своите деца по отношение на сключването на брака, по време на брака и при неговото разтрогване. Така, тези неща ги има, така че този специален текст се отнася повече за специалните права, които се дават на родителя, понеже доста случаи се стига до едни конфликти, които са малко детински, да се каже. Едният родител иска едно, другия иска друго. Не могат да се разберат къде да учи детето. Не могат да се разберат дали трябва да учи английски, дали трябва да ходи на танци, дали трябва да ходи на карате. И става една патова ситуация и в такъв случай е съвсем логично тия специалните права, които дават право на един родител лично да взимат такива решения, да са на един родител, защото те не се разбират и не могат да достигнат до съгласие. И се определя и режим на отношение между децата и родителите и издръжката на децата. Така, тук
Мисля, че се разбира къде е проблема. Проблема е, че семейния кодекс, понеже двамата родители не могат да се разберат, казва следното. Майката и бащата да започнат да се бият, да доказват кой е по-добре, кой е по-хубавия, защото само един ще дадем, който ни преценим. По принцип в цялото ни законодателство то не е по-ангажирано. Да кажа, няма байас, не знам, сега не се сещам думата точно. Няма предпочитание, ако родител ще бъде това нещо. Те проблемите по принцип, то не е, че са проблеми, но реално са проблеми, понеже сега прямо в моят случай аз съм преподавател в професия, аз съм се практикувал професията, занимавам се с програмиране и постоянно аз обичам децата, постоянно съм се занимавал с тях. Аз съм ги водил на детска градина, аз съм ги водил да ще на карате, купувал им постоянно бордови игри, играем и занимаваме с тях. Аз реално съм си добър родител, аз не съм някой, който не спи вкъщи, който се напива, който прави простоти. И в такива случаи реално ще е много трудно съда да определи кой е по-добър родител. И какво става в такива случаи? В такива случаи се прилагат едни схеми, от едни нелоялни практики, им се казва на адвокатите. Тук в Добрич има една известна, може да кажа името, хищно се притеснява, Милена Златкова Тодорова, 70 набор, агентка, живее с майка си. Тя е много добра адвокатка в схемите. Тя не е само тя, те много хора го правят, сега няма казвам други. И където се използва един механизъм за принудително отнемане на децата, удалечаване от родителя и изнудването му да разпише този текст по алинея 1 член 52 споразумение, който не е в наша полза, но в крайна сметка ни извиват ръцете. За какво става дума? Става дума за тъй нареченото за ЗДН или Закон за защита от домашно насилие. Закон за защита от домашно насилие като цяло има една цел да защити дадена жертва, която е страх от някой, който може да й направи нещо. И тази защита ми се казва ЗНЗ, заповед за незабавна защита. Закон за защита от домашно насилие, като така на пръв поглед, е нещо, което нали, е много хубаво, понеже трябва да защити една жертва от насилник. Нали, това е домашно насилие. Вкъщи няма свидетели, няма никой, някой прибил жена си. Жената е ударила с един така мъжа си. Искала да го намушка с нож. Има насилие. Обаче, за какво става просто това? Закон за домашно насилие включва едни абсолютни глупости, като емоционално насилие, психическо насилие. В момента не са пред мен всички тези текстове, законите са доста. И на база той е малко некадърно написан закона, понеже аз тук пред мен е моето решение, понеже аз минах по този начин. Не можаха да ме накарат по друг начин да разпиша споразумението. И мога проща, на този етап пуска се, схемата е почти най-съща при доста родители. Аз на идея си нямах за какво става въпрос, ми е мога да дадат нещо, което гръмно тясно не бе, нито бях запознат с членове, с закони, с адвокати и с нищо. Една година може би нямаше проблема, не знаех къде съм. И после вече влязах в едни канали, едни групи, едни общности на хиляди пострадали лица по абсолютно един същ начин. И тогава разбрах, че това нещо е една масова практика. Даже преди 2-3 седмици преказвах с адвокат Карл Луканов по един мой личен казус. И доколкото разбирам, тази схема се играе от 16 години, може би, когато има този закон. Това нещо е една масова практика преди бракоразводни дела да се пускат и неефективни домашни насилия, понеже той на домашното насилие се пуска последния начин. Пуска се една декларация по член 9 алинея 3. И съгласно член, то се го пише в моето определение, съгласно член 13 алинея 3 от Закон за защита от домашно насилие, когато няма други доказателства,
Съдът издава заповед за защита само на основание приложената декларация по член 9, алинея 3. И кой значи искате да вземете децата? Пускате на домашно насилие. Пишете ни факти. Факти, измислите се. В една декларация. Нямате доказателства, естествено. Но няма никакво значение. Тази декларация се смята за доказателство, когато няма други доказателства. То се го пише и в закона, то се го пише в член 13 алинея 3. Член 13 алинея 3, аз съм се го изкарал тук някъде. В производството по издаване на заповед за защита са допустими доказателствени средства по Гражданския процесуален кодекс, като... Не, това не е алинея 3, извиняйте. Така, когато няма други доказателства за конкретни факти и обстоятелства, съдът издава заповед за защита само на основание приложената декларация по член 9 алинея 3. Така, той съдът нищо друго не може да направи, той реално съдът не е виновен е закона, защото съдът е длъжен да спазва закона, законът е такъв. Закона казва, писаниците на едната страна се смятат за истина, защото няма доказателства, което е абсурдно. Другото абсурдно е, че се счита, че с тази заповед за Закона за защита от домашно насилие и тази заповед за незабавна защита се издават, когато е налице непосредствена опасност за живота и здравето на молителите. И то се пише сега и в моето път. Съдът счита, че е налице непосредствена опасност за живота и здравето на молителите. Основания за такъв извод дават твърденията в молбата за вербална и физическа агресия. И тъна. Значи, това нещо, което е писано с хартия, смята за доказателство и се счита, че е налице непосредствена опасност за живота и здравето на молителите. Така, а какво пише в искането? Защо ми се издаде ограничителното? В момента ми е смешно, но не е смешно, защото вече минаха почти 2 години и също виждам децата само 4 дена в месеца. Текста, който има общо между това нещо и децата ми да ме ограничат с тях, гласи следното. Твърди се, че на 28.12. ответника е извършил психическо насилие над молителите. В присъствието на тримата е бил котката на семейството. На 18 януари е извършил емоционално насилие над детето, няма казва името, като в нейно присъствие е изгонил котката от дома им. Значи това са единствените глупости, които имат нещо общо с децата. Това са едни твърдения, че съм бил котката и че съм изгонил от къщи. И така представлявам опасност за физическото и какво беше то още. Аз просто недоумявам как може да има такива закони. Опасност за живота и здравето на молителите. Защото, нали, то по принцип една такава заповед създава, примерно си дошил жена си, удрял си я, ти утре мога да я виж, да го направиш също и то се прави с превентивна цел ограничи. Обаче това нещо по какъв начин да приемем, че гоненето на котка пред детето му нанася невъобразими психически, емоционални ефекти. И това би трябвало да означава, че ми издават защита, защото мога го видя утре някъде на пътя някъде и пред него да изгоня някоя котка и то да стане паника. То сега всички някакви са пълни глупости. Практиката показва, че ние ще се използва масово при бракоразводните дела. По статистика домашни насилия по-малко от 1/3 са реални домашни насилия, а от тях тежки физически са сигурно изброими на пръсти. Така, какво друго иска да кажа? Аз малко съм за пръв път правим лайв. Включвам се по моя инициатива. Добре, да обясним малко каква е психологическата страна на целия конфликт. Защо двамата родители могат да стигнат някакво съгласие? Да приемем, че им двама разумни родители, които си обичат децата, грижат за тях, искат, нали, да се развиват, искат да стане нещо от тези деца и, нали, да просперят живота. В един такъв случай, примерно, разделят се по някаква причина. Сега има, аз при нея причината беше общо взето битови скандали, породени от това, че
Моята бивша половинка 4 години стоеше само на компютъра след работа и не се занимаваше с нищо. Обаче, има и всякакви други ситуации. Примерно някой намирал си друга жена, тя се намирала друг мъж, тръгнали са по различни пътища, той имаше термин за това нещо, казваше му са несъвместимост на характерите. И какво следва от там нататък? Имаме и деца. Тези деца ти обичат колкото майка си, толкова си баща си. Колкото майка им ги обича, толкова си баща им ги обича. Сега, аз при мен, аз съм се занимавал основно с тях последните 4 години, но той няма никакво значение. Тя майка може да го прави, макар че не дава индикации, че го прави даже и в момента. Но това вече си друга тема. И защо двамата човека не могат да се разберат, да разпишат едно споделено родителство, понеже то е възможно, ако и двамата са съгласни. Съда не може да го даде. Съда дава само на единия и другия винаги е ощетен. Но защо двамата не го правят? Може би защото някой от двамата иска да вземе децата. Що иска да ги вземе, пък да не ги дава на другия? Иска да ги ползва като оръжие или то е единия вариант, вид да си му отмъсти за нещо недоволен. Недоволен, че другия не му го слушал, не му изпълнява желание, бил е недостатъчен за изискванията. Добре, лошо няма, нека се бият двамата родители, нека се карат, нека си водят дела. А после ще тук замисляме една трета страна. И тази трета страна, тя са едни деца, които нямат право на нищо. Те нямат право на адвокат, те нямат право на дума, те се размотават напред-назад, където ги преместят. Местят ги от тук, там, те не искат, мрънкат, те искат питатели, почват едни релови, те започват едни психически разстройства, започват едни процеси, които са необратими. И това нещо се остава една трайна травма в психиката на тези деца. А тези деца са нашето бъдеще в крайна сметка. Утре ще станат учители, доктори, полицаи и всякакви, които следващото поколение ще не будува, че не са наред с главата. И няма са наред, къде са наред, като от малки ми импрегнираното и нещо. И аз не мога да разбера, също само да разбирам, тя на всички неясно каква е причината. И причината е издръжката. Понеже през поделението, да преказваме малко за издръжката. Тъй хванахме темата. Какво представлява издръжката? Значи, когато се роди едно дете, се поражда задължението и на двамата родители да плащат, да хачат пари за детето. Те имат равна отговорност и задължения по разходите на това дете. Какво ще рече това? Ще рече, че примерно детето утре започне училище. Трябва да му купуваме за храна, учебници, дрежки нови. Тези неща по закон трябва двамата родители да ги дават. Те, когато живеят заедно, така е нещо с проблем, няма проблем, понеже те парите от тук един ще вземе, другия ще купи друго, третия ще организира обувки, дрежки, храна. Малко семейни бюджети и така нататък и така нататък. И по принцип няма проблем. Обаче какво става, когато се разделят двамата родители и един родител не иска да се разберат за споделено родителство? Защото когато се разберат за споделено родителство, масовото схващане, че споделеното родителство, при една седмица детето и при мен, една седмица детето и при майката. И така се редуваме. По този начин, поне се редуваме по този начин, реално половината време детето и при мен. И аз плащам всичко за него през това време, ако е болно, ако има ходи на курсови, на училище, купони и тъна. И другата половина майката плаща. И тогава се получава един перфектен баланс, понеже няма дефицит на грижи и на отговорности. Кой ще че няма дефицит на грижи и отговорности? Ще че, че примерно от 30 дена в месец аз говоря 15 дена в училище и му плащам храната за училище за 15 дена. Доли му рождения ден. Отиваме двамата родители, поделяме разходите на половина. Има нужда от дрехи. Отиваме, избираме ги двамата, с майката. И тук и вече трябва да сме добри отношения. Обаче тук като започне и тази схема с тези незабавни защити, насилие, измисления и т.н. много ясно, че някъде да се разберат. Тут даже и да сме имали един родител да има желание да се разбира с другия, вече от тези нещата малко на война, то някъде да не е война.
Обаче съществуват варианти на споделено родителство, както казахме, където времето не е 50-50, може да е 60-40, 30/70 и така нататък. И тогава, понеже двамата родители имат отговорност за целия живот на детето, не само за времето, което е при тях, те трябва да доплатят разходите, които правят други родители, докато детето не живее при него. И затова се поражда изискването от закона за издръжка. Издръжката реално, много хора си мислят, че се плаща цялата издръжка на детето, което не е така. Има си наредби на КНСБ, колко са нужни за един нормален живот на един възрастен, колко са нужни за живота на новите. Издръжките по принцип трябва да се съобразят с възрастта на детето, с нуждите му, с доста неща. И като нещо се дели на половина и родителят, при който не живее детето, си плаща неговата половина. Така че наредиш. Тук искам да го уточня, понеже на мене ми искаха 750 лева издръжка за 2 деца. Тогава минималната заплата беше 800 лева, стои, че почти една минимална работна заплата. Реално искаха да ми кажат, че за 2 деца да се отглеждат им е нужно 1600 лева на месец, което малко, как да кажем, малко и така абсурдно. И сега, ще го казвам сега, понеже да малко да се направим извод, кое, как, какво и защо. Защо не се разбират двамата родители, не си има децата и не ще да се разберат за съвместно родителство. Защото има изгода. Каква е изгодата? Понеже когато правят са при тебе, други има 4 дни в месец, а стоиш и чеш, ти постоянно се ангажира на стоите. Ти постоянно трябва да ходиш на училище, постоянно да гледаш за домашни, детски градини, да ходиш да пазаруваш, да се занимаваш вкъщи с тях, са 2 деца, сложно и с 2 деца. Значи аз го виждам за 4 дни, къде ме правят търждълж, а по цял месец, аз не знам, тя се издивява майка му, обаче тя се държи, защото взима пари. Защо взима пари? Защото си купила апартамент и си казва да го плащам, защото си цялата работа при мен. Общо взето трябва да следим потока на парите. И мога да цитираме и тук и за финал. Предполагам, че за финал ми идва да го накъла. Един текст бях го изкарал от някакво дело, може би, не се сещам, който гласи следното. На детето следва да се осигурят необходимите битови условия и средства, които да му гарантират нормален живот и развитие. Нуждите на децата, които имат право на издръжка, се определят съобразно обикновените условия на живот за тях, като се вземат предвид възрастта, образованието и другите обстоятелства от значение за случая. Като съгласно ППВС от 1970 не следва да се присъжда издръжка в размери, стимулиращи към обществено неполезен начин на живот, лукс и даващи възможност сумите да се използват извън издръжката. Какво ще че този текст? Той текст ще рече, че сега аз не плащам 750, те ми искаха, аз нямах възможност да изкарам. И понеже не разписах, ми пуснаха тази заповед за незабавна защита. После почна на гонени по адвокати, гонения, аз не знаех къде съм. И мене ме подведи малко адвоката, вика, трябва да разпишем нещо, да разпишем, ще вземеш децата, не знам какво, договориха една сума от 600 лева, която още трябваше да е 500, не знам как го разписах, нищо не съм видял, и аз не знаех и така стана. И този текст какво ще рече? Ще рече, че тези 600 лева от мене, плюс 600 лева от майката, трябва да се харчат за децата и то не е за лукс. Става въпрос за нормален живот, не луксозен и да не се използват за цели извън издръжката. Смятам, че това е нещо невъзможно. Понеже майката за мен може би около 1300 лева. Значи, ако скарат ние на жопи на 600 лева, с крайна сметка ще излезеш, тя живее с малко първо, колкото живее децата. А тя е голям човек. А освен това са взели апартамент. И мисля, че това е като за първо видео. Предполагам, ще правим още видеа. Като цяло проблемите в цялата система са няколко.
за обобщение да кажем, невъзможността съда да разпореди споделено родителство. Затова се борим за оборимата презумпция за споделено родителство, която по дефолт става активна при една раздяла, докато единия ни подаде жалба, че не иска той да вземе правата, че другия родител не е пригоден, и тогава се започва разследване на родителския капацитет, което според мен е по-правилно. И това е. Благодаря.